Здравейте, хора! Може би най-важното нещо, което научих до момента в TFN е колко важна всъщност е работната среда. Срещам прекалено много хора, които вярват, че работата е място, на което трябва да отидеш да седиш вързан 8 часа и просто да броиш минутите, докато трябва да си тръгнеш. Но за мен и това, което ми показа организацията, е, че работата може да бъде място, на което да ти позволяват да се изявяваш, да намериш трибуна за нещата, които смяташ за важни, да намериш хора, които да те научат на неща, които не си вярвал, че ще бъдеш научен на работа. И също TFN ми показа, че е супер важна разликата между шеф и това, което ние си имаме, което е рая. Много, много важно за мен е хората, които са над мен, да ми покажат, че са там с някаква причина и да знам, че имам какво да науча от тях. И то не да го науча, като те ми пишат някакви доклади и ми казват, тук сгреши, тук не е окей, а да го правят както го прави нашата шефка. Тя е просто човека, който знаем, че е над нас по някакъв начин, но знаем, че във всеки един момент ще бъде до нас, във всеки един момент ще се учи от нас наравно с нас и във всеки един момент ще ни покаже на къде може би е правилно според нея да отидем. Това ме научи TFN и това е знание, което ще взема със себе си. Ще се постарая да съм този човек за някой друг. И ако си търсите такива хора, много скоро ще имаме общност, в която да ви приемем.